Поздрав, момци, да сите, слате, ките хаде. Значи днес как се заебаваме, тук е со мене Джосеп Томас и Федерико Магелан. Да му кажем, ти почнах. Значи поздрав до Йошеп и Федерико. Днес как се возаме, ќе се заебаваме. Значи вчера, днеска 28 юни, значи вчера на 27 юни снимах видео, ама не го ставих на YouTube, нещо глупо ми беше малко. Ќе го ставам, значи това за днеска го... това видео днеска ще снимам, значи до вечер ќе ставано. Значи такво 13:37, значи до вечер там до 10-11 сат ќе ставано. Не, много ме е слаб нет нещо, как е... Ставам видео на YouTube и няма да съм ига. И така, значи чекайте, ходи до твоё име, да го покажа. Значи sorry мъга, значи не е мъга, ма тук нагоре мъгаме. Значи таквото, Джошеп Томас е най-богат на сервер, колко ще гледам, са така на Rich List. Кой ли тук ми е джама отворен? Брейн. Значи тук джама ми е отворен нещо коли минут. И така. Да поздравяме гейммастери. Поздрав до Саша Видовски, Арч Гонзалес. И поздрав до Джошеп Кенеди и Райан Хотер. Поздрав до Кенди Нуер, Райан Хотер, Арч Ангелс, Сян Вилиам и Андрей Симич и Анабела Холзман. Мали сербите исти се игава да ги поздравам. После как Голден Випс. Арч Гонзалес, поздрав. Франк Францеско, Никола Веска, Арч Ангелс, Сян Вилиам. Ай, колеги, сега пак си истите. Рохит Вуд, Мирослав Миро, Франк Францеско, Мартин Рулс, Джек Стетсон, Заза Матвес и Федерико Мегелан, поздрав до них и до мене поздрав, значи. Тук се налага името на Джошеп. Значи, тук има Хантли, Санд Кинг, голема кукия, значи Гром, Три Нърга, Джестър, Еледжи, Уранус и Султан, и Хелица е излянего. Хелицо, твой ли е? Значи и Хелицо е негов, значи големи имоти има, като ще гледате. Мисля, да има и фирма, сега не съм сигурен. Ще да видим какво е внатре. Малко глупа, бе. Много ти е глупа кукица, ки му кажа. Значи, извинейте, значи, у некои моменти не говорам. Оти не знам що да говорам. И я тук Монстър Тая на Лук Волтон, поздрав до него. Значи имам аз стан кукия кај Мотел 2.3 имам. Значи сега ќе одаме до мој стан, тук на близко е. Сори, много на повождение, нещо се преба. Мързе го. Значи тук имам стан. Я го тук среден стан. Значи унатре е много убав стан. Мислям толкова убав. Така, значи стан е убав. Я така има тук. Такво. Значи, ако сакате
да купите стан, имате тук на бай. На бай имате станови, чекайте, сега ви покажам. Значи, доколко гледате видеото и тия работи, си купите стан. И видим аз после, ако гледам някой видеото, я тук има два средена стана, исти като моята, за моята. Айде го. Монстър е глуп много. Значи поздрав до Лук Болтон. Ай лидери да поздравям, лидери не съм поздравил. Поздрав до Едвард Хустон, Худсон, Булестел, Алфред Гарция, Наско Гокбокс, Майк Вилямс, Тарон Изириел, не знам, Антон Мацелари, някакъв Кордатус. Сега ќе отдигнем Ловис. Значи, това малко ни изград да се возиме. Кьом, значи, да напиша много съм с оглед. Значи не се разбирам от дотиране с пойма нямам си. Маляк малко надъха. Чек се обърнем. Предплатно да изключа телефоните, видите за подоцна. Аля. Значи, това беше така малко заебанция. Лудако. И после аз замерам по-важния. Значи, това беше мала заебанция. Значи, мала заебанция. Значи, доколко ви се свидяше видеото, лайк, шер, суб и се гледаме на наредно видео.